Здравейте на всички. Работи ли микрофона? Липсват ми някои хора. Днес надявам се да са добре или да станат по-добре. Ако липсата им е свързана с някаква неразположеност. Рано се чувствам много да бъда сред вас и в тази роля. Всъщност, знаете ли кое е най-голямото благословение на този, който застане тук и споделя нещо? Моля? Може да вижда всички. Дали внимават? Поне за мен най-голямото благословение е, че не знам другите какво разбират от това, което казвам, но аз го разбирам малко по-добре, отколкото преди да съм го казал. Всъщност, може би сте чували това, че учителите учат най-много себе си. Когато обучават другите, всъщност те най-добре научават това, на което обучават другите. И това е смисъла да учим другите на каквото и да е. Не това е смисъла всъщност, но това е част от смисъла. Така че тази тема, която ще ви споделя днес, тази сутрин, е част от моето самообучение или израстване в тази тема. И ако вие се вземете нещо, ще се радвам. Може би всеки от нас е преминал през различни кризи, освен в житейския си път и в верския си живот. Поне за мен една от кризите, през които аз съм преминавал, пък и не знам дали напълно съм е преминал, е криза, свързана с молитвата. И въпроси, свързани с това какво е молитвата и защо е молитвата и какъв е смисъл и как работи молитвата, защо е нужно, след като Бог знае. Нали, едни такива детски въпроси на пръв поглед, но в ум на възрастен става още по-сложно. И тази сутрин темата ни е свързана с това, което искам да ви споделя, е свързано с молитвата. Това, което ще ви споделя, не е мое. Искам да го заявя много ясно. Точно когато си задавах бях най-объркан в тези въпроси, тогава попаднах на материал, който говореше за молитвата и това ми помогна много в разбирането ми за това, що е молитва и какъв е смисъл от нея. Автора на този материал е Тай Гибсън. Може би сте чували неща от него и сте чели от него. Има книги, които са преведени на български. Имаше една пролетна молитвена седмица от него. Той е доста интересен като автор и като говорител. Не е толкова харизматичен, колкото съдържанието, което дава, е много задълбочено. Така че това, което ще споделя, е всъщност негови мисли, минати през мен и през моето преживяване. И това съм го споделял в Църква Център миналия петък, така че ако някой е слушал, ще има шанса да го чуя отново. И така. Темата, както казах, е молитвата и заглавието науката за молитвата. Чрез това, което ще споделя, ще се опитаме да отговорим на въпроса каква е същността на молитвата. Какво стои в основата на молитвата? Много често чрез думата молитва ние употребяваме за всякаква комуникация с Бога. Казваме, че когато благодарим на Бога, това е молитва. Когато хвалим Бога, това е молитва. Дори казваме, че когато пеем, това може да бъде молитва. А когато имаме някакви молби, нещо искаме Бог да се намеси в живота ни, ние заявяваме това във формата на молитва. Но какво стои в същността на молитва? Първо, нека да кажем, че молитвата не е някакво магическо упражнение, чрез което
се опитваме да склоним Бог да направи нещо за нас. Е, това е езическата представа за молитва. Ако имам така, нали, това е езическата представа, ако имам правилните думи, ако употребявам, ако ги употребявам достатъчно дълго време, ако взема правилната поза, тогава най-накрая Бог, тук ще използвам жаргон на дума, Бог ще е кандиса. Чували сте тази дума или само в моя край? Бог ще склони, едва ли не, да отговори на молбата ми, на нуждата ми, да даде съответното благословение, от което имаме нужда. Молитвата няма нищо общо с езическата представа за молене. Защото Бог не е езическо божество, а което е нужно да го умилостивяваш по някакъв начин, в случая с молитва, да даде нещо, да се намеси по някакъв начин. И веднага ми се появява картината, в която се описва Илия и останалите валовете пророци. Там ставаше дума за един спор, трябваше да се покаже кой е живият Бог. И помните валовете пророци, ако сте чели историята, че през целия ден те викаха към божеството, в което вярват. Стигнаха до там, че почнаха да се нараняват себе си. С идеята да накарат това божество да се задейства, да направи нещо, да отговори. Чак Илия така леби с насмешка, той вашия Бог сигурно спи, трябва повече да викате. Иронизира тази представа на хората за Бог и за молитвата. Бог няма нищо общо с това. Нито път молитвата има нещо общо с това. Какво тогава е молитвата? Тезата, която ще видим от библейските стихове, това библейско изучаване, което ще направим, тезата, която ще открием е, че молитвата е упражняване на власт. Молитвата е упражняване на власт. Може за някой това да звучи странно и дори абсурдно, нали, каква власт имаме ние. Но ще разберем, че ние имаме власт. Много често така, самите ние падаме в този капан да гледаме на Бог като подобно езическо божество. Или твърде строки трябва да го умилостивиш, или пък е много добри, че плаче, трябва някакси да му се примолиш и той понеже е много добър, ще отговори на нуждата. Всъщност, всички ние сме свободни същества, създадени с възможност да правим избори, да вземаме решения. И ние имаме реална власт да правим тези избори, особено пък в духовен и в морален план. Ние сме свободни същества да вземаме морални решения. И молитвата е упражняване на тази власт, която ни е дадена от самия Бог, от самия Творец. Нека да видим какво означава това. Ще започнем с един библейски текст, който се намира в Лука. Евангелието от Лука. 22 глава. В този текст ще видим 4 личности. 4 личности, които имат воля, свободна воля, и тези воли на тези личности се преплитат. Лука 22 глава, 31 и 32 стихове. И Господ каза, Исус каза: Симоне, Симоне, ето Сатана ви изисква всички, за да ви пресее душето, но аз. Помните ли какво каза Исус? Но аз се молих за тебе да не ослабне твоята вяра и ти като се обърнеш, отвърди братята си. В този кратък текст виждаме 4 личности,
Първата, самият Исус. Исус, който се обръща към Симон и му казва: аз се моля за теб. Аз се моля за теб. Втората личност е самият Симон, към когото Исус се обръща. Всяка една от тези личности е свободна, морална личност, която може да направи избори. Третата личност е, която Исус споменава, е Сатана. Сатана буквално означава противник, противника. Сатана също е свободно морално същество, което е направило и продължава да прави своите избори. И третата личност, третата воля в този текст, четвъртата по-скоро, не е спомена директно, но индиректно, това е Бог, това е Отец. Защото Исус казва: аз се молих за тебе. Към кого да правя на тази молитва? Разбираме от други места, че молитвата е отправена към Бог Отец. Исус се моли на Бог и всъщност имаме Бог Отец. Имаме Сатана, противника, който се обръща към Отец и изисква достъп до Симон. Или това е Петър, един от учениците на Исус. С, разбира се, желанието да го унищожи, да го съсипе по един или по друг начин. Сатана иска достъп до Петър от Бог Отец. Исус обаче казва: аз се молих за тебе, аз се обърнах към Отец и се молих за тебе. И по този начин е предотвратено желанието на Сатана да унищожи Петър. Четири воли, които са преплетени, сблъскани са по някакъв начин в един много кратък текст. И в този сблъсък на волите виждаме молитвата, че играе роля. Каква е тази роля? Ще се опитаме да просъждаваме върху това. Вначало казахме, че Бог не е някакво езическо божество, което трябва да го удостояваш или толкова да си настоятелен, че най-накрая Бог да му писне върне на тебе и да ти даде това, което имаш нужда. Бог не е такъв. В същността си Бог, Библията ни казва, че Бог е любов. Любовта обаче не е, когато говорим за Бога и че Бог е любов, любовта не е някаква сантименталност, не е някаква емоция просто. Любовта е мощен закон, мощен принцип, който управлява всичко, което Бог прави, Бог върши и това, от което Бог е мотивиран, се управлява от любовта, от принципа на любовта. Това е същността на Бога. Всъщност Бог не може да наруши този закон, защото това е част от неговата същност. И в този закон, този принцип на любовта има правила. Всъщност принципът на любовта има присъщи му правила, които Бог не нарушава. И една от проявите на любовта е това, че Бог не насилва никога своето присъствие, своето намеса. Има определени граници, определени линии, които самият Бог не пресича, не преминава. Защото любовта, част от любовта е това да гарантираш свободата на другата личност. Което е морално същество, което може да прави избори, да взема решение. Така че има определени линии, граници, които Бог зачита и не преминава, не пресича. И така, имаме въпроса: какво представлява молитвата?
Имаме контекста. Имаме въпроса е какво представлява молитвата. Имаме контекста. Бог в същността си е любов. И като такъв, понеже той е такъв, има определени линии, определени граници, които Бог не преминава, Бог не пресича. Каква е връзката на молитвата с всичко това? Ще споделя четири принципа, които имат връзка с молитвата и ще разберем каква връзка имат те с молитвата. Четири принципа. Първият принцип е принципът на владението. Принципът на владението. В Битие първа глава се казва, когато Бог сътворява цялата земя, сътворява и човека, се казва, че в 26-27 стих Бог казва да създадем човека по наш образ, по наше подобие и не да какво да правим. Какво да правим? Нека да владее. Бог казва нека да владее и изброява над какво ще владее човека. Над морските риби, над небесните птици, над добитъка, над цялата земя и над всичко живо, което ползи по земята. И Бог създаде човека по своя образ, по Божия образ го създаде, мъж и жена ги създаде. Бог не е създал марионетки, Бог не е създал роботи, Бог създава морални същества, които са по Негов образ, по Негово подобие, имат капацитета да обичат както Той обича. И логично от това, че Бог създава човека по своя образ, да прилича на Него, на човека е дадено владение. Дадено е владение. Дадена му е власт и територия, над която да владее. В Псалом 115 глава, 16 се казва, небесата са небеса на Господа, а земята той даде на човешките синове. Земята е дадена на хората да я владеят. Те определят, те вземат решение за земята. Бог всъщност делегира земята на хората и казва, това е ваша територия, вие имате свободата и властта да вземате, да правите избори, да вземате решение за тази територия. Именно защото Бог е любов, Бог не е контролиращ, Той се доверява на хората, доверява се на тези, които е създал по своя образ и им казва, давам ви власт, делегирам ви власт на тази територия. И всъщност на хората им е дадена ролята на партньори на Бог, да се грижат за творението. И те могат да изберат дали да владеят както Бог владее, с любов, с грижа, или да бъдат контролиращи егоисти, които само да се възползват без да се грижат, което за съжаление виждаме твърде често. Ние хората имаме делегирана власт, реална власт и минимум територия, на която всеки един от нас има власт. Е територията на собствения ни ум, на тялото ни, на семейството. Това е територията, над която владеем нашите личности и нашето семейство. Някой от нас може би има повече територия на владение. Има повече територия на владение. Територия, като казвам, не е задължително да е географска територия. Това може да бъдат хората, над които ти имаш някаква власт. Ако си шеф на фирма, има хора, които работят за теб, ти имаш определена власт над тези хора. Не е пълна, разбира се, те имат собствена власт над себе си, но ти до някаква степен имаш власт. Ако си кмета на града, имаш власт да вземаш решение за този град.
Бог ни е дал реална власт. Това е първият принцип. Принципът на владението. И казахме, че най-малко всеки има владение на ума си, тялото и семейството. А ние, които сме част от общност, по някакъв начин имаме владение на общността. Като казвам владение, не командване, но имаме отговорност. Това означава на отговорност. Имаме грижа на тази територия. Вторият принцип. Принципът на стената. Принципът на стената. Какво представлява принципът на стената или принципът на оградата? Ние живеем, всички ние живеем в домове, които територията на дома ни е обградена с стена. И стената всъщност оказва коя е територията, съответната територия. Това помещение има съответната площ. И тази площ е определена от стена. Тези от вас, които имат къща, двор, самият двор дори е ограден с някаква ограда. Може да е една проста телена ограда, може да е шиплет, може да е просто една бразда. Нивите, много често, аз съм живял на село и нивите много често са разделени с една бразда, която оказва съответната нива, съответната територия. Библията ни казва, че Сатана вижда стена около Божиите хора. Тя не е видима за нас, но Сатана я вижда. В Йов, първа глава, Йов е много интересна книга, и първите глави както отварят прозорец към небесната реалност. И в Йов, първа глава, 9 и 10 стих, вижте какво казва Сатана на Бога. Това са думи на противника, на Сатана към Бога. Първо Бог е казал на Сатана, видял ли си Йов, колко е праведен, и Сатана му отговаря. Дали без причина се бори Йов от Бога? Не си ли го, имате ли Библия пред себе си, текста, виждате ли го? Не си ли го обградил от всякъде някой дома му и всичко, което има? Много често ние свързваме това изречение с следващото изречение, че Бог го е обградил с благословение, защото следващото изречение благословил си делата на ръцете му и имотът му, но те са различни изречения. И обграждането тук не е обградил си го с благословение, дал си го много благословение, а благословенията са дадени. Но изречението предното е не си ли го обградил от всякъде някой дома му и всичко, което има. Сатана вижда около Йов и неговото семейство вижда ограда. Която ограда Сатана не може да премине. Не може да мине от другата страна и не може да има достъп до Йов и неговото семейство. Това е принципа на оградата. В Захария 2 глава, 4 и 5 стих, какво представлява тази ограда? В Захария 4 глава, 5 стих и 4, Захария 2 глава, 4 и 5 стих, се казва, тичай и говори на този юноша. Ерусалим ще бъде, това говори Бог на пророка, Ерусалим ще бъде населен без стени, поради многото хора и добитък в него. В древността един град без стена е потенциална пляшка за всеки един, който е извън този град, за всеки противник. Град без стена е много уязвимо място, незащитено място. И Бог казва, Ерусалим ще бъде без стена, защото има много хора там, много добитък, защото много благословения, здравейте. Защото аз, казва Господ, ще бъда огнена стена около него и ще бъда славата сред него. Показвам, не се преснявате, че няма да има тухлена стена около Ерусалим. Самият аз ще бъда огнена стена около града.
В Псалом 34 глава 7 стих се казва: Ангелът Господи, на Господа застава около тези, които се боят от Него и ги избавя. Тази стена, за която Библията ни говори, е стена от ангели, които обграждат определени личности, определени групи от хора, определени градове, дори още, както става дума за Ерусалим. И тук може би си спомняте историята с Елисей и неговия слуга. Когато противниците нападат градът, където е пророк Елисей, старозаветният пророк Елисей, и слугата на Елисей поглежда през прозореца, може би там някаква дупка, а поглежда и вижда противниците, които са наобиколили града, и тогава отива при Елисей и казва: Господарю, закъсали сме, загазали сме, обградени сме от противника. И тогава Елисей се помолва на Бог и казва: Господи, молете се, отвори му очите, за да види. И Господ отваря очите на слугата. И в историята ни се казва, че слугата видял, че хълмът беше пълен с огнени колесници около Елисей. Принципът на стената. Първо говорихме за първи принципът на територията. Всеки от нас има територия, на която владее, на която има власт. Това са най-малко нашите умове, нашите тела и нашите семейства. Принципът на стената. Бог чрез своите ангели създава невидима за нас, но видима за противника стена, която той не може да премине. Принципът на мястото, още два принципа. Принципът на мястото. Какъв е той? Ефесяни 4 глава 26 стих. Ефесяни 4, 26. Павел, апостол Павел, се обръща към вярващите в Ефес и им казва: гневете се, но как? Без да се решавате. Слънцето да не залязва, да не залезе в разгневяването ви. Понякога ние демонизираме негативните чувства, негативно точно чувство. Но всъщност те имат своята роля и е добре да се разгневим от някой. Всъщност, ако не се разгневим от някои ситуации, много е вероятно да сме нещо, да имаме психопатия някакво. Ако сме на улицата и група бандити нападнат възрастна жена, съборят я на земята, вземат и чантичката там, нещо, което си носи, по-добре да се разгневим. Добре е тогава да се разгневим. Добре е дори да предприемем някакви стъпки, за да предотвратим някаква неправда, която има потенциал да се случи или се случва в момента. И Павел казва: гневете се. Когато виждате, че се случва неправда, гневете се. Предприемете стъпки, за да спрете нещо. Но не се грешавайте. Какво означава да се грешиш, когато се разгневиш? Не е нищо да не правиш, не виж само, че не правиш. Означава да таиш омраза, да има отмъстителност, да желаеш да се върнеш. И не случайно Павел казва: гневете се, без да се грешава, слънцето да не залезе в разгневяването ви. С други думи, ако продължите да таите омраза, отмъстителност, това вече е грях, казва Павел. Това вече не е добре. Влизате в роля, която не е ваша и не е окей за вас. И тук е интересното, което е за нашата тема, е следващия стих. 27, много кратък стих. Нито давайте място на дявола. Гневете се, без да се решавате, да не заразва слънцето в разгневяването ви, и изречението продължава: нито давайте място на дявола.
принципа на мястото. Не давайте място на дявола в ума си, в сърцето си, в дома си, като поддържате греховен гняв. Принципа на владение, принципа на стената и принципа на мястото. Бог е на наша страна, винаги. Той е винаги на страната на хората. Но е възможно чрез решението, което вземаме, да даваме място на дявола, да му правим място. И начинът, който Павел го описва тук в Ефесяни, е когато поддържаме греховни отношения към другите и към нас. Когато поддържаме грехове. Вижте във 2 Коринтяни как по подобен начин Павел го казва. 2 Коринтяни 2 глава. Послание към Коринтяните, 2 глава, 7-8 стих 1. Там Павел казва така, че вече е по-добре да му простите и да го утешите. В предишните стихове Павел напомня на коринтяните определена личност, която е съгрешила. Личност от общността на вярващите, която е по някакъв начин съгрешила. И той казва, вече е по-добре да му простите и да го утешите, да не би такъв да бъде погълнат от прекомерна скръб. Аз това ви моля да го уверите в любовта си към него. Павел казва, този човек се е решил, но е време да му простите. Трябва да му простите. Утешете го. Уверете го в любовта си към него. И 10-11 стих. А на когото вие прощавате нещо, прощавам и аз, защото ако съм и простил, нещо простил го заради вас пред Христос, Павел казва, малко просто изречение, аз съм съпричастен на вашето прощение, ако вие простите, аз съм съпричастен с вас. И 11 стих. Да не би Сатана да използва случая против вас, защото ние знаем неговите замисли. Да не би Сатана да използва случая против вас. С други думи, Павел насърчава хората да простят, да заявят и да проявят любовта към своята любов към човека, който е паднал. И казва, ако не го направите, Сатана има предимство в тази ситуация. Липсата на прощателност, липсата на увереност в любовта ни към този, който е съгрешил, дава място на Сатана и му дава му предимство. И ако някой от нашата общност, нашия социален кръг, семейен кръг, приятелски кръг падне, съгреши, нашата непрощателност и липса на любов дава на Сатана предимство в тази общност, този кръг. В моя живот. Или по друг начин казано, когато прощаваме, когато проявяваме загриженост и любов към другите, това дава възможност на Бог да държи оградата около нас и общността и кръга от хора с Господа. До толкова Бог, разбира се, и другите му дават тази възможност. Ако се впуснем обаче в отмъщение, ако се впуснем в осъдителност, аз ще го върна и да им омраза, това дава място.
страна. И четвъртият принцип. Значи, първият беше принципът на какво? Помните ли? Принципът на какво? Владение. Принципът на владението. И всеки има власт над най-малко над умът, тялото и семейството. Или по-голямо семейство, как в нашия случай. Принципът на отделата, принципът на мястото и четвъртият принцип е принципът на достъпа. В Исаия 300 глава Исаия 300 глава, 12 и 13 стих. Затова казва Светият Израиле, понеже презирате това слово, и уповавате на насилието и извратеността и се опирате на тях, от една страна презирате словото, от друга страна се уповавате на какво? На насилието и на извратеността и се опирате на тях. По тази причина това беззаконие ще ви бъде като пробука на час на издатина на висока стена, готова да падне, чието рухване става внезапно в един миг. Един образен език, който можем да го обясним с нашия други последния начин. Тайна е територия и има стена. Но когато се грешаваме, това разпуква, разцепва тази духовна стена. Тук в текста Бог казва, понеже не уповавате на словото, а уповавате на насилие, това е като разрушена стена, разпукана стена. А стената, която е разпукана, в древността казахме, противниците имат достъп. По-рано в 300 глава на Исаия се говори за хората, че не мога да намеря точно текста къде, но в началото на главата се говори точно отношението на хората към останалите. Че са унеправдавали по-слабите, че са били насилници, че са ограбвали. Общо извършва се някакво насилие на останалите хора. И Бог казва, понеже го правите това, това изглежда като разрушена стена за вас. Защото неприятелят ви има достъп до вас. Защото вие правите това, което неприятелят ви иска да прави. В Езекиил 22 глава 29 стих, това е последния текст, който ще прочетем. Езекиил 22 глава 29-30 стихове. Отново тази идея за разрушена стена, но има още един нюанс, още един елемент. Народът на тази земя прибягваше до притеснение и грабеха насилствено. Ето отново това, че хората грабят насилствено, унеправдават насилие. Угнетяваха сиромаха и немощния и несправедливо притесняваха чужденеца. И 30 стих. А като потърсих между тях мъж, който би издигнал оградата и би застанал в прелома пред мен заради страната, за да не я разоря, не намерих. Бог казва, търси ли някой, който да разруши оградата. И тук не става дума за физическата стена, физическата ограда. Търси ли някой, който да разруши, който да съгради оградата, който да се застъпи за страната си, за града си. Който да се застъпи пред мен за собствения си град, но не намерих такъв човек.
Това е един от така много драматичните и тъжните текстове в Библията. Казва Бог, нито един от този град не се застъпваше пред мен за собствения си град, за собствената си страна, за собствената си територия. Каква роля има молитвата в всичко това, което казваме? Четирите принципа. Принципа на владението, принципа на стената, принципа на мястото, принципа на достъпа. Молитвата не е магическа пръчка или извиване на ръцете на Бога. Колкото сме по-настоятелни, толкова има по-голям шанс Бог да отговори. Молитвата е упражняване на власт, която ни е дадена от Бога. Молитвата е в резултат на това, че ние сме хора със свободна воля. Бог ни е дал владение на домовете, тялото, семейството, църквата, там, където работим, Бог ни е дал владение. И молитвата е упражняване на дадената ни от Бога власт да показваме на какво даваме достъп до живота и на кого не даваме достъп. Същността си това е молитва. Без значение дали се молим за нещо, благодарим, хвалим, същността си, чрез молитвата заявяваме, упражняваме властта си и казваме кой да има достъп до територията, на която владеем. А именно нас самите, семействата ни, общността ни. И молитвата всъщност се проявява като акт на воюване в голямата битка между Бог и Сатана. Чрез молитвата заявяваме, че искаме Бог да има достъп до нас и Бог да държи оградата около нас, а не Сатана. Знаете ли, когато мина това нещо през ума ми, по съвсем друг начин започнах да гледам на молитвата. Поне лично за мен. Поне това разбиране за молитвата на мен много ми помогна да разбира нейния смисъл. И не знам дали на вас ли се е случвало, на мен ми се е случвало да усещам атакуването на тъмните си. Не мога да ви го опиша, но това е една такова вътрешна мрачност, която идва без никаква причина сякаш. Няма нещо около мен, което да ме притеснява, това е нещо, което се случва вътре в мен. И усещам как противника се опитва да ме пресее, както казва Исус на Петър. Опитва се да ме разруши. Опитва се да въвлече мислите ми в нещо, което аз не искам. И поведението, разбира се, вярването на всичко. И тогава ми се е случило да се моля точно по този начин. Казвам, Господи, огради ме, моля се с Твоите ангели, не искам да имам достъп в този дом, в мен самия в този дом, до Сатана и неговите ангели. И съм усещал как в този момент това усещане за мрачност, за тъмнина, за силен електризъм изчезва. Това за мен, това ми даде много голямо разбиране за същността на Бога. Това е проява, упражняване на властта, която Бог ни е дал. Да заявим кой да има достъп до нашия живот. Дали да бъде Бог, дали да бъде противник, дали да бъде Сатана. И ние имаме не само правото, но и отговорността да се молим за хората, за близките ни особено. Защото ние, на нас не даде власт на тези близки, не да ги, както казах, контролираме и заповядваме, а да се грижим за тях. И в този смисъл, имайки това владение, домът, децата ни, тинейджерите ни,
можем да упражняваме тази власт, да искаме Бог да ги обгражда със своите ангели, дори и те да не го искат в този момент. Разбира се, има определени линии, които Бог няма да пресече. И всеки, който има свободна воля, задава периметъра, в който Бог да действа или да не действа. Задава място, има правото да даде място на Сатана или да не дава. Но ние, които сме близки на тези хора, можем да искаме от Бог да ги огражда, въпреки че те не го искат. И Бог да ги предпазва, въпреки че те не го искат в този момент. И предполагам, че хората, които, родителите, които имат тинейджери, това е, може да им даде много, много голяма осъзнатост, как се молят за децата. И моето така желание за мен, пожелавам и за вас, да всеки ден да заявяваме своята принадлежност на Бога. И всеки ден да заявяваме, че тази територия, която ни е дадена, това владение, което ни е дадено, искаме Бог да го окръжава, Бог да го огражда с стената от ангели. И че не искаме други сили да действат в нас. Че не искаме да даваме достъп. Не искаме да правим място на тези сили. Чрез греховно гневене, грехове, които поддържаме, недобро отношение към хората около нас. Бог да ни помогне за това. И владението, което имаме да даваме достъп на Бога до Него и то да бъде за прослава на Бога. Amém. Amém.